Ще видим какви ще бъдат оценките на много уважаемото жури, което първо ще даде оценки на отбора на роженичката. Нека да видим. Отново 9 точки! Аплодисменти! А сега да видим оценките и за отбора на шерифа и на вълшебните, на дъжка на вълшебните. 9 точки! Така, така, а сега следващия стил кони ще е отбора на вълшебните да отиде в чакалнята. Остават Зори и омагьосаните. Айде, това е следващия стил! Тези кръв! Пинг-пинг! Айде, къде горе! И така, аплодисменти за отбора на омагьосаните. А сега, омагьосани, прибирайте се в специалният кафес, тук до масата. Прибираме се, идват вълшебните. Не, ела тук, зайче, ти си тук в този отбор. Елате. Айде, вълшебните, вашия отбор. Старт! Айде, Крейзи Кръв! Айде, момчета, по-добре! Шерифе! Давайте, танцуваме! Танцуваме, защото за малко ще чакаме оценки! Шерифите не искат да мърдат. Айде, защото следващото парче, на което ще обещаваме много специално, давайте! Още малко давайте! И така, аплодисменти, нека да видим оценките за